Намираме се в Атинския университет Йоаннис Каподистриас на улица Панепистимил. Той представлява част от един по-голям архитектурен ансамбъл от 3 неокласически сгради, както са известни като Атинската неокласическа трилогия. Като се застане с лице към университета, от лявата страна е Националната библиотека, в средата е университетската сграда, а отдясно е Атинската академия. И трите сгради са строени през 19 век. Университетът е проектиран от датския архитект Христиан Хансен, който по-късно приема гръцко подданство. Другите 2 сгради от неговия брат Теофил Хансен и от известния архитект Ернст Цилер. Около трите неокласически сгради е оформено пространство с градина. Когато Стефан Гечев пристига в Гърция през 1935 година, той съвсем наскоро е завършил българска филология в Софийския университет при професор Йордан Иванов. И неговия професор, понеже вижда, че той има много качества да продължи вероятно и с университетска кариера, го е посъветвал, че ако иска да направи нещо стойностно в бъдещите си занимания професионални, един истински български филолог би трябвало да знае не само старогръцки, тъй като Стефан Гечев е завършил класическа гимназия, а и новогръцки език. Го е посъветвал да отиде в Гърция да научи новогръцки. И така, с заделените от неговата майка пари, той идва за един точно или ограничен период от време, тъй като това може да си позволи семейството, за 7 месеца, в които трябва да взима тук уроци по гръцки, да ходи на лекции в университета. Както много интересно описва Стефан Гечев този епизод, това е всъщност първата глава от неговата мемоарна книга "Моите гръцки приятели" за пристигането му в Атина. Тя завършва с думите: "Аз дойдох за 7 месеца в Атина, останах 7 години". Как се получава това? Той носи едно препоръчително писмо от съпругата на професор Иван Шишманов до нейния син Димитър Шишманов, който по това време е пълномощен министър в българската легация в Атина, в което госпожа Шишманова го препоръчва като млад, обещаващ учен и с каквото може да бъде подпомогнат. Гечев отива с това писмо и се представя пред Димитър Шишманов. Казва му, че има свободна длъжност за писар по иностранни езици, както се е наричало на онова време тази длъжност, тъй като Стефан Гечев вече учи гръцки, но той знае и други езици. Живял заедно с майка си, която е преподавателка по френски във Франция и е учил там няколко години. Предполагам, че и други езици вече е знаел до този момент. Най-вероятно и английски, тъй като след това знаем, че той е един от най-добрите наши преводачи и от английски, не само от гръцки и френски. Така Стефан Гечев приема предложението на Димитър Шишманов и 7 години остава да работи в българската легация в Атина от 1937 до 1942 година, когато по времето на хитлеристката окупация е прехвърлен в друга държава, също на дипломатически пост. Тогава вече на дипломатически пост, защото започва като обикновен писмописец.